Между другото, Австрия е такова външна църквата. Така че... Тук виж Франция ги нападнали. Ма много агресия за ТРО. Дано се смъкне на време. Няма само 15 кармия мога да имам. Как се спълнаха тези центрове, просто неистина. Еми, тако. Ще конвъртнат и Франция. И ейчерито. Генерал ми дигна едно шок. Стана там три. Найс.
Моя дигна файер. Точно това, от където се нуждаеш. Не го отказвам. Предполагам Terra will improve relations като лут в момента. А, не с теб. Не с мен. С останалите, с отрежнатите. Те ако излезнат няколко държави и се оправят. Две държави да излезнат и нещата ще бъдат различни. 2-3 години им трябва да бъдем. Дано не те сбият. За това време. Майко, всички гласуват за покретата Полша. Ами да. Аз съм им съюзник в момента, така че... Не е много удачно да си сменям вота. Никой не гласува за друг. Няма какво да направя. Мхм. Поне ако сме в добро... Поне ако един от нас е в добро отношение, може нищо да ни върши. Каква голденера мога да пускам, бе. Тази игра се е по-бъркала. Франция още се кръчи с глупая Прованс. За съюз? Да, да. Шотландия ще направи Великобритания, усещам. Кой? Шотландия. Аз много искам да нападна Англия, ма нямам късно сбери, нямам граница. Австрия. Скоро Франция. Другия вариант е да нападна Утрехт и да взема провинция от Британи, което е оферта. Англия. Thank you. Смешно е, но вие двамата сте единствените приели институцията.
Айде, Роско е спална при него, ама. Не сме само ние, бе. Е, и Оденбург, и Бремен, е, и Утрехт, май. Те по едно приемане. Е, прие ли са я? Чекте се една територия. Няма значение. Има значение. Ни крив се е приел. Тя около мене е приемат лека по лека. Ей, центро ти му комърт две провинции. Колко са милички. Уу, генерал ми дигна шок. Шокиран съм. О, цели две шок. Той скоро ще умре. На годинки е. Поне се движиш бързо. Да. Той му е дълго ред, така. Мъскави нищо не експандват. Гледам, Полша ще ги превземе. Защото са взели Новгород. Без коментар. Даже Перм не ме е васал. Не е име васал. Казан са живи, бе, човек. Да, има Персия. Хаджам направиха Персия. Оу. Копската държава умира. Ние си с османците. Тя във война с четири държави. Честито на печелившите. Това е пътуване от всякъде. Мале, с 5,72 качвам в столицата си. Добре. Има надежда за Терел. Брънсвик са на път да излезнат от коалицията. Както и Швейцария. Швейцария няма да за те са ми райвали. Да, ма е на 50%. Да, 50% агресив експанжен. Ти не означава нещо. Осем месеца идва новата H. Това е H. Добре, добре. Не разпространяваме протестанството тук.
Добре, добре. Добре се развива ситуацията. Добре, колко съм с агресив. Предложение за първи бонус от религията. Ага, да сте за идея? Да. Institution Spread. Не, не, от религията. Ако от религията. От църквата по-добре. Да. О, не знам. Ще трябва, аз ще вземам комунизма. Но случай за тебе не знам. Идея Коста не е лош. Продукшна не е лош. Морала на армиите не е лош. Трио мълча и нищо не казва. Аз вече не съм република, да го духа. Всички гимнастички. Скандал. Аген, ще питам. На протестанството каква първа идея да взема? Според тебе. А? Каква първа идея на протестантството да взема? Морала. Дай много черек на Польшата си се излук. Да им вземаш пари. Нищът. Дългове са. О, още един шок гинах. Няма да има пари, да. Малт ли дефицит? У, последен! Сият. Ау. Какво последен? За ширинг на Франция. Как да стане?
Австрия лев на колицата. Честито! Напичели си те. Те се сбиха с... Знаеш защо? С Бухемия. Бухемия уби война на Унгария. Ау, и Австрия воюва с... Ау. Най-скандалното е, че Полша е в тази война. Ах, тъпи французи! Най-скандалното е, че Тирева е в тази война. Вау. Аз ще се направя, че не го видях. Не знам, тук ясно нищо не мога да направя. Просто не участвам в тази война. Можем да решим армията си като наемница. Дали ще промени нещо? Да! Бият в момента, защото имат повече бройки. Закона е Полша? А, да, по защита. Защото Полша ще ми плащат. Какво да фарме, Тервел ли? Да, yeah, аз ми продължих за без пари. Къде ще се пушкаме, Тервел? Няма да успея да бекна мамка му. Много лошо. Росен на шаврия после. И Полша идва. Ниде. О, господи. Това е Полша. Той не съм аз. Аз писах, че си те. Не, вот тут, не. Да. Ти ще чакаме да... Чакайте, слушай, Сиджа. Да. Да оправя раба, летиш и ги покана. Нека Полша ги изтужи. Полша добре им влиза. Влизайте направо. Тя ще така. Те избяха човека. Даже раби ли че ще си Полша? Шупсаш зашлетирал. Аз отивам към Виена, ви стоите в Фосмарк и Ленц.
Аз съм Флинт вече. Стоян към Остмарк. Тилон и Орда. Поляците ретритнаха. Поляците ми плащат само 4 злато, за той, че им участвам в войната. Не искаш ли да се кача в Стеермарк? Там ще съм в Ткос, на планина. Да не те прехвани форта, Кен. Картен. Окей. Просто, че австрийците и унгарците се държиха по теб да бият. Това не е самото звено. За кого ще влезна в тази война? Не, не, по-добре. Дълго премирие с Австрия. Аха. Добре, добре. А къде? Да му защитим. Аз към Тирол. Те... Около Мюнхен и Залцбург. Аз ти имам Салцбург. Фана ги. Да, я реинфорси. Цъкнал съм. Цъкнал съм, имам 5 секунден дилей. Да, не. Не, те още ще влезнат. Просто да има. Какво викаш, Роско? Нищо.